Не тук! Значи хората закъсаха. Добра ли е рибата? Сихо здраво с фестивал. Разкарвал съм за кърпелите, сега возят назад сега. Новата локация. Здравейте, приятели! Добре дошли в канала на Ран Гарач. Обаче сме в момента Ран къмпинг. Отиваме малко на къмпинг. Ако не сте гледали предната серия, може да я видите. Ето, измислихме, тук тези двете момиченци хубавите, ще държат така на вещето на шатрата. Тук да ни асянчица. Да ви покажа апдейта на хасиендата. Фаното е с въженца вече и си имаме и горе тук да ни пече слънцето. И бай Мицан почива тук на 2 килима. Четвърти ден на плажа вече. Аз ги забравих ден, но четвърти. Паше караме сърфче. Айде, капитан мечката. Оле! Куче беглец! Мечи! Мечи! Ева, куче беглец! Ставай му от хъблята да самята. А, така, мече! Не тука! Тихо! С мечките направихме сега една баня. Е малко да се напечем тук на сянка по чедъра. Другите влезнаха. Аре, беше, пи водичка, моето момче. Ей, кой е това? Днеска съм ви подготвил изненада. Това е GoPro-то. С маската, шноркела си, малко ще изследваме дъното. Малко Discovery Channel ще правим, да видим какво се крие в тъмните води на Бяло море. Това е шеф Миро. Сега не влиза. Така че е част. Излиза и вика бързо с лодката, че ще отдава иначе. Е бързо с лодката навънка, защото иначе вледата отдава. Имаме спасител, отида да вади ония лапката май с душека. Оле, много яко!
Виж, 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 виж. Топ, много е яко. Още един. Планка, планка. Делфинчета, къде ти коса за Гърцията? Тук е един сладури. Закъсах, сега ще им бутаме бушчето. Така е, майна, като си мислиш, че си с голям кемпер, не да запава моя дол да ги дръпна освен. Значи хората закъсаха, ако отидат да викнат трактор от рецепцията, 100 евро. Тай там един сладур си предложи услугите с 4 по 4, така че ще свърши работа. Хайде, идва големия камион да ги вади тия затъналите хайвани. Това пич отиде на рецепцията да пита, но ние му казали, ще пратим трактора 60 евро. €60 му искали на човека, майна. Ужас. Малко да изкарам моя бус, ма много съм наредил навънка и най-много и аз да закъсам тук да стана за смях. Значи този камион големия, немски номер. Те сладури са словенци, май. Да. Сега ще ги вадат. Значи, това си е кемперче. Вързака са. Сега ще видим. Това по принцип е оправил на носача долу, бушчето. Опуши кучето, ужас. Стана още по-черно хайванчето. А тия тук с този камион сега в момента има забрана за големия камион за Гърция над 6 метра. Той човек телен, че си тръгва, каза, че заминава за Венеция с ферибот утре сутринта. Сега, тази кука може и да ни издържи, като гледам. Едва ме затегнаха тя нещо. Оп! Готово! Така се правим, така е, майна. Хубаво е да се помагат колегите, защото ние искат 60 евро. Той топич дойде, сам си предложи услугите, защото каза, че тук е бил 2 седмици. И вика, тук на този пясък закъсаха поне 10 буса. Кажи му да се върне, защото ще му вземат 100 евро. Да го изкарат. Човека е излезна човек. Това е положението. Хайде! Тук това е центърчето на Спровалта, много приятно, готино. Почти като главната в Пловдив. Палмечки, малмечки, шедраванче. Там е плащето, бич барове, мич барове. Значи тук долу, където са тия палмечките, спират и кемпери. Така, приятели, лова риба. Вижте какво фанах. На търмък. Иначе така ма е за сафрит. Това съм го закачил на търмък. Как съм? Иначе такъм, че той е за сафритче. А това е някакво кучеле, какво е? Трябва да ли мога го фокусираме хубаво. Всяко фана нещо по-голямо, па ще снимам, его това вижте. Това става въпрос. Даже и шава да не кажете, че лъжа. Качи го горе-долу е голямо, колкото това.
знам каква е тази риба. Някой ако знае да пише в коментарите. Значи едно рибенце само по случайност и шеф Миро фърля сега. Ние сега дойдохме вечерта от Мерак, защото сега си го купих. То тъкъм да тествам как лети, супер лети с щукарките на конец. Страшно. Утре сутринта, ако успее да стана, идваме да видим изгрева и някой пасаж ще се фри 2-3 кила да направим да пържим на обяд. Добро утро. Няма кам, че отивам за риба. Ще кажа, че отивам да видя изгрева. Обаче ще фърлям. Мога фаним нещо. Така че сега след малко ще изгрева. Там изгрева слънцето. От към остров Тасос. И мога фаним някоя сафрич. Между другото. Има и тук други фенове. Чакат изгрева. Обаче аз ще обварил се. Аре, пак си в тето, този път е в устата, майна, виж. На трета купичка. Това е тая риба, не знам. Обаче много гладна тази сутрин. Да, от уния кучета, мучета. Сега се чуда как да я свалям. Добра ли е рибата? Че да е сваля по-близко до телефона, да изглежда по-голяма. Играта сме. И залеза е, сега ще излезе. Опа, изгрива. Така, сега ще мяткам за сифрите. Това е нещо. Дадах на шеф Миро да си пробва и той късмет. Аз вече фанах една риба. Мога сега да изпуша една цигарка, да си допия кафенцето и да снимам изгрева. А той ако фане нещо, ще апдейтваме. Ето тук има още един риба. Чичка. Той фърля само на такова. Една блесничка отпред. Така си имам и чипаренци за сафричи. Така че сега ще видим кой ще фане повече риба. Вече сме много за мен. И така, приятели, Бати Миро на фона на изгряващо слънце. Показва се. Ето излиза. Това е точно тази планина отзад. Това е остров Тасос. Значи него изгрява. Ще пробвам да намеря снимки, защото имам тук изгрев от юли месец, края на юли, началото на август, края на август имам снимки на този изгрев, така че ще ви ги добавя на супер готина. Красиво. Това е Тасос. А юли месец изгрява от тази по една изгрява юли месец. Обаче сега сме края на септември, изгрява точно отдолу. Има разлики някакви, супер. И Бати Миро нищо не е фанал. Миро, знаеш коя яка снимка стана така, мене? Трябва да ближи малко да скрием чедъра. Супер е. Чая да се документирам така с изгревчето. Това е. Днеска ще видим какво ще правим. Пак ще снимам. Ден 5. Значи сега се разкарам с колелата тук, малкото. Строят сцени. Някакъв психотранс фестивал тук ще има. Вижте сцената, каква е готина. На плажа. И не предупредиха, че е хубаво да си ходим, да почне фестивала. Защото ще има много психотрансманяци. Иначе, като цяло е супер къмпинга. Само да изпукам гумата сега на някои бабишки тръм. Давам газ тук.
Риба няма пържим днес, ще пържим пак кифтета. Пържолки. Печката му се запалиха табаници, докато даем да плажа. И сега е студява така. Кой е малка нинджа? А? Какво става така? Готина ли е водата? А? Виж? Виж? Хайде. Хайде. Я. Докато дойдем да плажа му запалиха табанчетата. Малко си вземем провизия за плащето. Едно кафенце и две пирички в чантата. Няма да ги показваме. Нали, тате? Да. Кафето е на Силвия. Махни на публиката. Драгия зрител. Не мога да Зайди се, ръцете носи бирата. Ще ме боли кръста. Мече, виж тук. Тук. Стига, мече. Когато те мързи да се събеш чудъра. Не, той до масянка, докато си го забива. Вчера нито един обувка. Миро, къде е? Гледай се. Ездех да се Отиваме с децата да си купим рибка, тази че ще готва риба, така че... Ти и шеф Миро. Аз и шеф Миро, обаче ето тук вече са до ране. Ще ме возят за риба. Ужас. Разкарвал съм ги като бебете, сега ме возят на задната седалка. Я, момичета, кажете къде отиваме? На Лидъл. За риба! Така, вече като станеш патрон, като взема да те возят на задната седалка. Пускай апарат. Пазарихме, обаче го Лидъл отзад, обаче не съм снимал. Да изненада за след малко. Такив ли си купиха царвица да им правим? Симе, какво това да го дариш тебе? Босилек в саксийка. Това може да го сложим на ципурката. За шага на пица. Лека подправчица. Го Лидълчето. Бай, Лидъл. Така, приятели, започне специална средиземноморска рецепта за ципурките. Значи, за целта ви трябват двама помощника. Киря ми режи чесън на филейки, тънки, а шеф Миро стиска лимони в купичка. За 6 риби, ги рибета, прясно ловени, отде ги фанахме. Имам специална машина за пакетиране, който ни разбира да ни коментира. Лимончета, чесън на филейки. 2 лимона стискаме за сок, 2 лимона режем за филийки. Така, приятели, рибенцата. В мен са мариновани чесънче. Ето тук в коремчето се слага магдалошче. Той съм гърдица, според да не корема. Корема, ма. Корема е тук. Да. Еми и тук, това са гърдици, сигурно. Това всичкото корема. Сега, кой ми разваляш видеото е малката? Режи този чесън сега. Мариноват са, трябва да си. Преседят поне 10-15 минути мариновани. Малката овца режи чесънче и печем на кадак. Рибата в момента е маринована и се изчаква да отлежи 10-15 минути. Тук в коремче се слага и лимонче. Така, приятели. Сега сме готови, защото пръхме до всяк йопъл. Чакай да видим тук. Направим по-хубава системата. Дай, бат Миро. Сега мажем скалечката с зехтинче и слагаме рибката. Ето, първо 2 по 2 ще ги правим. Мариновани, седяха около 20 на минутки. Така ще ги направим като иниян, където ни тая избягаха лимоните от корема. Скарата е загряла много, обаче си е намалена. И похупваме. Преди малко да има въздух между това. Той има, бе. Минава.
Готово. И сега чакаме 6 до 8 минутки на страна. Меро, колко часа? И 19. Така, приятели, минаха 8 минути и половина. Обръщане или без така? Да, има. Ще иска още малко обаче. Ще иска още малко, защото не може да се различа два малко газ на скарата. Така, приятели, ето е рибката. Сега обръщаме. Оп. Сега обръщаме и това внимателно. Опа! Кожата малко я свалих, няма. Идеална. Специална средиземноморска рецепта. На здравето. Диска. Хареса ли ви рибката? Да! Ето. Ето тук има. Топ е. Топ. И ето тук последните две. За нас са шеф Миро. Допълнение е рибката с кьопало. Приятели, сядаме да хапваме. Ще пием по 1, 2, 3. Че утре ще сгъваме цирка. Че тук почва това Цай Техно фестивал. 320 евро е билета за 10 дена. Ма ние тук няма да изкараме 10 дена. 24/7 е музиката, така че изчезваме утре. Добро утро. Почнахме да сгъваме тук. Днеска трябва да се махаме от този къмпинг. Тук реда багажник и сега всичко трябва да се нареди, защото отиваме, пак ще спиме на вечер и на диво. Неделя не ми се прибира към България, така че сега ще нареда буса. Изчезваме от тук и отиваме на май на първата локация. Ще видим какво положение. Там ми се стори най-ляк. Като китайски контейнер. Има още много място. Най-неприятният момент от сгъването мене. Почти сме готови. Сега закусваме и изчезваме. Така, приятели, тъмън си тръгваме от къмпинга. 3 нощувки направихме тук. 3 човека, кучи и бус. 108 евро. Евро. И сега отиваме на диво къмпингуване пак. Новата локация, Палмички, на 5 минути от къмпинга. Сега ще ви покажа. Отиваме да направим първ поглед. Има туалетни и бани тук. Има още 2 буса. Там, кемпери. Аз съм спрял кабината на сянка, панелите на слънце. Плащето е супер, има едри камъни, има и пясък. Има най-важно туалетна баня тук. Не, че ние се нямаме, ама супер е мястото. Има и спасител. Така, настанихме се тук, поне за през деня, ако не изгонят след обяд. Има чешмичка тук, с водичка, там туалетни бани. Право е чудно. Ако ни дойдат да не изгонят, сме number one. Мечката е най-хепи от плажа. Мече, това майка ти, бе. Мече се шашля. Ела тук, обади му сама. За оплашената маймуна. Отиваме сега на плащи. Така, сянчица, палмички, туалетна тук. 4 човека само на плажа има. Тук е едно българско кемперче. С малко се запознаем с хората. Супер в играта сме. И отиваме към плащето. С кафенци. Че рано забира още. Пущето
Ето, Лесянчица. Го плащите. Леко каменисто, ама толкова не е каменисто, ще е пълно. Така че перфектно е. Сега влизах в водата. Има 4 метра едри камъни, плитко до над корема някъде. После до кръста плитичко, пясъче и перфектно. Вижте хората вътре. Се плуват. Супер яко е. А бяхме, къмпинга е там. Значи точно къде е най-вдобната част на залива. Там бяхме. Студентите, там е къмпинг. Аз провалата. Значи хората с кемперчето се тръгнаха. Спали се тука. С нощи късно дошли. Полицаи са минали, ви погледнали са, нищо не са казали. Така че най-вероятно оставаме тук тази вечер. Гледката отпред май на малко. Има някое трънче. Камъни. След камъните има ивица. Ясна готина, ама аз реших е тук направя бивака горе. По-близо сме до буса. Както казах, имаме тоалетна с душче. Един български кемпер сега спряха. И те ще спят най-вероятно тук. Така целият плаж. Тук даже един сладули с едно камионче дойдоха. А и там още един кемпер дойде. Гръцки. Разпънал деве. Един колоиздач. Той пиче явно кара с колелото в Гърция. Яко. Така. Далеко. Отивам да тествам плажа как е. И така, ако ви харесва контента, който правим, може да ме подкрепите, като се абонирате за канала. Напълно безплатно е, но помагате страшно много за развитието. Вече ако сте по-големи фенове, може да станете мембари. Само 3 кинта на месец, обаче супер много помагате. И в този ред на мисли, шаут-аут за всичките ми 19 мембара вече. Живи и здрави, пичове. Супер сте! Малката много мрънка, лошо е било, запушени носа. Отивам да я правя кафе, да сигурно е паднало кръвното. С нощи до 3 часа не е спала и днеска мрънка. Цялата ми мечката сме го поставили вътре в буса. Защото в буса е сянчица, вентилатор работи, вратичката му е отворена, направя си я вътре. Бах ти кеф тук. Вижте за какво става въпрос, сега ми бай ми там какво прави. Къде си бе, Мишка? Айде влизай вътре. Ела така, аз ще правим на какати кафе. На малката мина главата и взе да мисли глупости. Тук рисува. Кой беше това, тата? Скелет на змия ли? Да, примерно. Я почай да покажем главата тук на хората. Това е главата, окото. Това е скелет. Обаче с двойна опашка тук се разклонява. Гледката е супер, мястото е супер. Обаче решихме, че няма да спим тук, тръгваме си за Пловдив. Малката нещо не е много добре. Аз си без това тук 6-7 дена ги лашкам по този бус. Така че се прибираме. Надявам се гръцкото приключение да ви е харесало. Ако сте нови в канала, се абонирайте. Да не изтървете и следващото приключение. Ще подскажа Черно море. Така, довиждане. До следващия път. Чао!